Здравейте, приятели! За тези от вас, които не ме познават, аз съм Дара и съм майка, блогър, влогър и лайф коуч. Понеже днес е прошка, искам да ви кажа прощавам ви. Така, днес искам да ви разкажа за вечерната рутина на един лайф коуч с 2 деца. Теди не живее с нас вече, затова поне него не се налага да го мия и бия. Нашата вечерна рутина започна с това, че взимам Тони от автобуса от училище. Както знаете от сутрешната рутина, сутрин тичаме до автобуса за сутрешна ветрина, а вечер тичаме наобратно за вечерна ведрина, особено ако е минус 15 градуса и съм висяла 10 минути на спирката. За съжаление, Тони следващата седмица е ваканция. Мразя ваканциите. Кой изобщо измислил децата да имат ваканции? Даже според мен и събота и неделя трябва да учат децата. Както и да е, след като съм взела Тони от автобуса, следват самостоятелни занимания на двете деца, тип как да разрушим къщата. А след това, докато Айванчо приготвя поредния си кулинарен шедьовър, Тони има несамостоятелни занимания с мен по български язик. Понеже Тони много обича да учи, страшно ентусиазиран, любимо му е да прави диктовка, а пък Тина целта ѝ е да пречи. Цари една такава леко изнервена обстановка, съвсем леко е изнервено и съответно и резултатите са ми доста съмнителни. След това вечеряме. Не знам дали знаете, но ние се храним разделно. Ето днес ще вечеряме пълнени чушки. Тина и Тони ще ядат пълнежа, а за нас остатъците. След това, по някое време все пак, децата се оказват измити, сложени по леглата, дори заспали. Много обичам да са заспали. Толкова добрички изглеждат, като спят. Направо се умилявам, като ги гледам. И след като заспят, идва моето време да се погрижа за красотата си. Слагам си маска с колаген, с лусотохлюви, с пети ногти и мазоли и въобще каквото там още са измислили в козметичната индустрия. Всъщност много по-вероятно е вместо всичко това да вляза в някоя фейсбук група, за да се включа в някоя изключително важна дискусия за бъдещето на човечеството. За съжаление, членувам вече само в 2 групи, защото никой не може да оцени моята доброта, моя позитивизъм. Вие знаете колко съм позитивна и непрекъснато ме гонят. Обаче аз си имам своя група. Това е минутка за реклама. Моята група се казва Многоезични деца и заповядайте в нея, ако отглеждате 2, 3 или там 5-езично дете. Така, и след като съм провела много важни дискусии във Фейсбук, по някое време си лягам. Това, приятели, е моята вълнуваща вечерна рутина. А сега обещаният подарък. Той ще бъде за всеки, който напише неграмотен или малумен коментар отдолу под видеото. Ще получи ето такъв уникален, невероятен бюти блендър. Успех с писането! Това беше всичко от днес за днес, приятели. Довиждане!